сега продължаваме с Елена Кирилова, колегата от InvestorBG, която се присъединява към нас. Ели, здравей! Здравей и добро утро на всички зрители! По стара традиция започваме и днес с новини, свързани с Twitter и Мъск. Разкажи ни повече. Да, за съжаление няма как да избягаме от тази тема, тъй като наистина в последните седмици това е основната тема, която се дискутира в света на технологиите. Сега новият главен изпълнителен директор на Twitter и ней нов собственик Илон Мъск заяви, че новите регистрации в социалната мрежа са достигнали исторически връх, докато той се бори с масовото оттегляне на рекламодателите и потребители, които съответно се насочват към други платформи заради притесненията си, свързани с процеса по верификация на акаунтите и като цяло процъфтяването на речта на омразата в платформата. Регистрациите са достигнали над 2 милиона на ден в последните 7 дни. Това се сочат данни към 16 ноември. Всъщност това е с 66% повече спрямо същата седмица на 2021 година, обяви Мъск в твит късно тази събота. Освен това посочи, че минутите, които прекарва средно един потребител в Twitter, също са рекордни. Така потребителите общо ползват общо 8 милиарда активни минути на ден в последните 7 дни към 15 ноември или с 30% повече спрямо същата седмица на миналата година. Към 13 ноември импресиите на речта на омразата са намалели спрямо октомври 2021, твърди Мъск. Същевременно, както казах, наистина нарастват опасенията, че речта на омразата се засилва в платформата поради по-слабата модерация на съдържанието. Отчетените профили, представящи се за други в платформата, са скочили по-рано този месец преди пускането на услугата Twitter Blue. Мъск, който, както знаем, управлява не само Tesla, но и SpaceX, стартъпа Neuralink и компанията Boring Company, е казвал, че придобиването на Twitter ще ускори неговото изпълнение на амбицията му да създаде така нареченото приложение за всичко, което ще носи името X. А сега концепцията на Мъск за това приложение за всичко под шапката на Twitter предполага пускането на функции като изпращане на криптирани директни съобщения, публикуването на дълги твитове и плащания. Това поне показва новата му публикация. В неделя Мъск каза, че вижда пътя към това Twitter да надхвърли 1 милиард месечни потребители в следващите 12 до 18 месеца, така че той очевидно вижда растеж в компанията. Рекламодатели в Twitter, включително големи компании, като General Motors и Volkswagen, спряха да се рекламират в платформата, докато се ориентират в посоката, в която е води новия лидер, тъй като притесненията наистина са големи. Мъск е казвал, че Twitter преживява огромен спад на приходите заради отдръпването на рекламодателите, като дори обвини група от организации, защитаващи гражданските права, че оказват натиск върху най-големите рекламодатели в платформата да предприемат действия, ако той не се погрижи за въпросната модерация на съдържанието, което коментираме. Междувременно стотици служители напуснаха изпълнената с проблеми компания, след като Мъск им постави ултиматум да преминат в така наречения хардкор режим на работа, както той го нарича, или да напуснат съответно. В началото на ноември компанията съкрати половината от работната си сила, така че предизвикателствата пред Мъск и негови екип са наистина огромни и ще видим как ще се развие тази тема в бъдеще. Да погледнем и към другите новини. Завърналият се в Дисни Боб Айгър се сблъсква с проблемите на пазара на анимации. Защо? Да, очевидно промените в стратегията на Дисни, докато Боб Айгър не беше главен изпълнителен директор на компанията, не са повлияли по най-добрия начин на най-популярната компания за семейни развлечения в света. Наистина, сега анимациите попадат в списъка с задачи на Боб Айгър, който миналата седмица се завърна на поста си. Трябва да кажа, че най-новата премиера на компанията Чуден свят тази седмица се превърна във втория пореден анимационен филм на Дисни, който се очакваше да взриви бокс офиса, но събра малко под 19 милиарда долара от премиерата си от сряда до неделя.
Тези данни показват пореден неуспех на Дисни за тази година, след като това лято ба светлинна година, един необичайен рекорд за компанията, която отдавна се смята за лидер в хитовете на детските развлечения, не се представи достатъчно добре. Изминаха реално наистина години, откакто анимационното подразделение на Дисни последно преживя подобно представяне в кината, което да е толкова лошо като това на Чуден свят. През март миналата година филмът Рая и последния дракон генерира 8,5 милиона долара при дебюта си, и то на фона на пандемията, когато, както знаем, посещенията в кината бяха значително по-малко. Но премиерите за други подобни слаби филми са на по-повече от 10 години, така че в историята на компания, поне в скорошната история на компанията, нямаше чак толкова големи провали. Дисни може да се справи с един или два такива случая, но по-слабото представяне на Чуден свят подчертава един от проблемите, пред които се изправя Айгър, който беше главен изпълнителен директор на Дисни преди, както казах, между 2005 и 2020 година, и се завърна на същата позиция миналата седмица, когато борда на директорите на компанията шокира Холивуд и уволни предшественика Боб Чапек, който съответно през 2020 година пое поста от Айгър. Завръщането на Айгър обаче се случва в момент, в който средата в кината, изобщо в филмовата индустрия, е доста по-неблагоприятна за анимационните премиери от тази, която самият той помни до 2020 година. Сред служители на Дисни разпространението на анимационните филми на компанията се смяташе за една от основните разлики между начина на управление на Айгър и на Чапек. При Чапек последните потенциални заглавия, които можеха да влязат в кината, бяха директно пуснати в стриминг услугата Disney+, когато COVID-19 затвори кината и компанията съответно даде приоритет на това да увеличава броя на абонатите в своята платформа. А в първите си няколко дни на стария си пост обаче Айгър заяви, че планира да отмени тази значителна част от реорганизацията на компанията, която направи Чапек, която помогна да определи къде и кога отделните филми да правят своя дебют пред публика. Дисни определено не беше единствената, която се възползва от възможността да пуска филми, подходящи за кино, в своя стриминг услуга. Това беше начин много голяма част от стриминг платформите да наберат сили. Изобщо компаниите търсеха по-гъвкав подход, който се запази обаче дори след повторното отваряне на мултиплексите. Това обаче не е в услуга на големите заглавия на компании като Дисни. През последните две години обаче основните подразделения за анимация на Дисни, добре познатите Walt Disney Animation и Pixar Animation, бяха сред тези, които се опитваха да помогнат за увеличаване на абонаментите на стриминг услугата Disney+, която гиганта пусна преди няколко години. Филмите за Душата, Лука и Мей Червената панда имаха премиери директно в Disney+, съответно през 2020 и 2022 година, което някои служители изтълкуваха като по-слаб фокус върху киното. Част от директорите пък бяха притеснени, че това ще накара потребителите да свикнат да гледат всички филми на Дисни от дома и съответно няма да посещават кината в бъдеще. А друга съществена промяна в компанията, беше, която Чапек направи през годините на своето управление, беше свързана с това, че решенията за това къде да се пускат филмите на Disney Media and Entertainment, решенията за пускането на филмите се взимаше от звеното за дистрибуция, а не от звеното, което реално създаваше тези анимации. Сега Боб Айгър иска да върне контрола върху творческите екипи, защото смята, че тези, които се занимават с дистрибуция, не би трябвало да определят бъдещия път на подобни филми. Това няма да е никак лесна задача, особено в момент, в който бизнесът е изправен пред съществена криза. Потребителите съответно свиват разходите си и не е ясно колко ще са склонни да посещават кината в следващите години.
По-общо казано, Айгър ще трябва да се ориентира на един кинопазар, който е различен от този, който напусна през 2020 година. И то един пазар, който в момента до голяма степен отхвърля семейното развлечение, такова каквото го предлагаше Дисни преди. И сега Боб Айгър ще има задачата наистина да върне Дисни по пътя, по който беше поела през предходните години преди управлението на Боб Чапек. Ели, много ти благодаря за този обзор, който направи за нас тази сутрин. И аз благодаря. За тези и още новини от света на технологиите може да четете на сайта InvestorBG.